Живително е! Да се връщаме. Защо? Вече си свършихме работата. Има още половин ден. Голям си, Женчо. Татко ще ни накара да свършим още нещо. Можем и сами да си намерим работа. Но това значи, че трябва да наруша думата, която съм дал много отдавна. Каква е тя? Не проявявай самоинициатива. Сим, какво? Какво? Не само теб, и мен не ме слуша. Погледнете. Какво? Това! Ей, вие така ли работите? Казах ви! Да излизаме! Българската национална телевизия представя английския игрален филм «Ковчегът на Ной» с участието на Дейвид Трелфол, Джоан Уоли, Ашли Уолтърс, Дон Уорингтън и други. Сценарист Тони Джордан. Изглежда, че днес оградата много ви измъчи. Цял ден я правихте, а след обед ви помагаше и баща ви. Все пак, сте поработили добре. Трябва да се гордеете с тях. Прибраха се съвсем мокри. Плувнали са в пот от работа на тази жега. Господи, благодарим ти за хляба на трапезата ни и за хубавото ми семейство. Благодаря. Благодаря. Моля. Режисьор Кени Гленан. Защо трябваше и ти да скачаш с тях? Това са момчешки забавления. Катерене, скачане във вир. Не можем да се въздържим. Не си ли вече малко стар? Стар ли? Мога да се катеря, да скачам и да плувам по-добре от тях. Нарочно те оставят да победиш. Какво? Когато бяха малки, ти ги оставяше да победят, за да станат по-уверени в себе си. Е? Сега са големи. Може би правят същото за теб. Искат ли внуци или не? Искат, разбира се. Значи ще разберат. Знам, обаче... Обаче какво? Татко, държи семейството да живее заедно. Аз съм най-големият. Сим,
Я видя Ариса зад тази стена. Родителите ти са отзад. А Кенан е над нас. Ще бъдем тихи. Тихи? Има и други места. Къде? В хамбара. Да правим любов в хамбара? При козите. Тогава на друго място. На покрива ли? Или на дърво? Или ще си построим къща, или няма да имат внуци. Добре да е, утре ще говоря с тях. И вчера каза така, и онзи ден, и преди това. Изчаквам удобен момент. До тогава ще чакаш и за всичко останало. Рибарската лодка е готова. Утре ще я продам. Добре. Ще ти дам за пазаруване. Мисля да взема и Кенан. Време е да види света с очите си, нали? Разказвали сме му. Не е ли достатъчно? Другите вече са идвали. Те бяха по-големи. Не може да го пазиш цял живот, Еми. Вече е мъж. Трябва да преценява сам, както направиха братята му. Но за това първо трябва да го види лично. Малък е още. Не. За теб не е. Бог иска да видим всичко съществуващо. Добро или лошо. Е, понякога мисля, че Бог иска твърде много. Как може да стане добър мъж, ако познава само едно и нищо друго? Толкова е млад. На 18 е. На 17 и 9 месеца. Не го изпускай от поглед. Няма. И не се карай с никого. Не съм скандалджия. Само продай лодката и се приберете. С парите. Дай нещо. Нямам пари. Имаш. Ей, я го остави. Ела. Стиснати хора. Нямам пари. Тук няма ли закони? Законите са за силните и богатите, които властват над бедните. Няма полза от такива закони. А Божите закони? Те не вярват, че има Бог. Грешно ли е? Ти как мислиш? Ти ни учиш сами да решаваме за всичко. Значи, всеки има право сам да реши дали има Бог. Но това е глупаво. Защо? Може да кажеш не знам. Така е честно. Не всеки е вярващ. Но само глупак може да каже няма Бог. За да го твърдиш, трябва да разбираш всичко. А само глупаците мислят така. Истината е, че човек иска сам да управлява света. И ето какво става. Хайде, сине. Давай парите. Нямам пари. Тогава дай нещо друго. Нищо нямам. Лъжеш. Татко! Съжалявам, татко. Аз нищо не съм. Не се извинявай. Само не казвай на майка си. Хайде. Ной! Пол! О, Пол!
Това е Кенан. Такъв беше, когато те видях миналия път. Саба, дай на Кенан нещо да хапне и пине. Какво ви води в града? Продавам рибарска лодка. Още ли не можеш да решиш дали да си фермер или да правиш лодки? Важното е да изкарвам прехраната. Имам списък. Само жененият мъж идва със списък. Как е Еми? Добре. Хубаво. Първо виното. После всичко останало. Искам да те питам нещо. Само да не е за още работа. Не, за теб и за Нахлап. Какво за нас? Мислили ли сте за деца? Нахлап иска 5 момчета и 3 момичета. Ами, тогава как... Не знаеш как става ли? Знам как е. Въпросът е по-скоро къде е. В тази къща всички са толкова наблизо. Не го правим вкъщи, а в хамбара. И аз си предложих, но Салит не иска. И как е? Не става. Яфет! Яфет! Салит не дава на Сим да правят любов. Не, че не ми дава. Просто не иска да е вкъщи, където всички могат да ни чуят. И какво става? Нищо. Стига! Не биваше да ти казвам. Настъпиха добри времена. Лихварите дават на хората пари и те с радост ги харчат. Търговията процъфтява. Ние забогатяваме и даваме на хората повече пари, които да харчат. Богатите стават по-богати, а другите им задлъжняват. Щом аз ставам по-богат, не ме е грижа. По-силният побеждава, също като в природата. И щом имаш пари, си съгласен да бъдеш като животните. Защо не? Стига аз да съм лъвът. Така е, откакто свят светува. Това не е моят свят. Ти още ли вярваш в твоя бог? Той е твой бог. Старец с бяла брада, който седи в облаците и ме гледа неодобрително. Това е само приказка, с която родителите ми ме плашеха, за да си върша работата. Трябвало е да ги слушаш. Вече няма нужда да си измисляме Бог, за да обясняваме кои сме. Имаме наука. Какво може науката? Само да се възхищава на Божиите дела и да ги описва. Зет ми е учен. Той казва, че Вселената е възникнала сама и че самият човек е Бог. Добре тогава. Нека направи едно цвете. Стига вече. Не проповядвай на човек, когато пиеш виното му. Нека ми направи цвет. Значи, живееш на село? Не ти ли е скучно? Не, имаме много работа. Какво правиш? Работя. А танцуваш ли? Да те заведа ли? Не мога. Защо? Няма да те пуснат? Да. Добре тогава. Така е. Мамо? Да? С Салит си говорихме дали да не си построим наша къща. Тясно ли ви? Не, не. Но мислим, че би било хубаво да си имаме свой дом. Разбирам. Ще бъдем наблизо. Ще се храним заедно, ще работя във фермата, ще идвам всеки ден, както досега.
И нищо няма да се промени. Да. Тогава защо ще си правиш труд да строиш? Закачам те. Прекрасно е да си имате дом. Чудно ми е. Дори защо ми го казваш чак сега? А, татко? Ще се съгласи. Той прави каквото му кажа. Както при вас с Салит. Върнаха се! Добре ли мина? Да, носим всичко, което поръча. А Кенан? Мисля, че видя достатъчно, за да не му се ходи вече в града. Е, как беше? Не е толкова лошо. Все някога трябва да стане. Да, права си. Може да им дадем нивата зад къщата. Близо е, ще чуват, когато ги викаме, но ще се чувстват уединени. Знаеш, че щом Сими и Салит се изнесат и другите ще поискат. Двамата с теб ще останем тук сами. Как ще го понесеш? Самичък тук с мен. Знаеш какво имам предвид? Спомням си, че когато ти поиска да заживееш с мен... Добре, нека всички да се изнесат. Да не мислиш, че купнея да остана сама с теб. Не, стига!
си яйцата. Заповядай. Благодаря. Хей! Какво? Татко, хайде на закуска. Ей сега. Колко още? Приключваме. Хайде. Кенан? Измий се. Кенан! Идвам, мамо. Боже, благодарим ти за храната на трапезата ни и за хубавото ни семейство. Благодаря. Благодаря. Какво е това? Разбрах, че Сим и Салит искат да си строят своя къща. Може би всички трябва да си помислите как ще работите на своя земя. Наша собствена. Мислим да разделим земята на четири и всеки да получи дял. Ще имаме свои ферми? Вместо рента ще гледате родителите си, когато остареят. Дано не ядете много. И всички ще си имаме свои къщи. След време. Земята ще бъде ваша, както искате. Три, четири, пет. До тук? До тук ли? Никой не иска да бъде на хълма. Сим, стига вече. Ела да погледнеш. И твоят ред ще дойде. Ще си намериш съпруга. Ще си построиш къща. Много е странно. Да знаеш всичко. Сякаш целият ти живот е предначертан. Предпочиташ да не знаеш? Не. Може би понякога, да. Обичаш вълнението пред неизвестното. Лошо ли? Не. Вярваш ли ми? Разбира се. Тогава ми повярвай, че в целия свят няма нищо по-хубаво от това, което ние имаме тук. Знам. Не се плаши, Ной. Не ти мисля злото. Ти пък откъде се взе? Кой си ти? Аз съм просто пратеник. Не разбирам. Мисля, че разбираш. Не забравяй вярата си, Ной. Не се съмнявай. Вярата те доведе тук. Заради нея цялото човечество ще ти бъде длъжник.
Изпращате Бог. Тук е толкова красиво. Слънчевите лъчите топлят. Храната сама се ражда от земята. На хората не им липсва нищо. Но те лъмтят за всичко. А ти си доволен? Аз имам дом, семейство. Както каза ти, слънцето ме топли, земята ме храни. Бог има такива надежди за човека. Обича го. Но съществува насилие, арогантност, омраза към различните. Светът се управлява от лихвари и войнолюбци. Едни дебелеят, докато гледат как други гладуват. Хората се интересуват само как да задоволят страстите си. Но в живота има и любов. Не всички са обърнали гръб на Бог. Трябва да се поставят на изпитание. Как? Бог ще изпрати голям потоп, за да изчисти земята от човешката мръсотия. Той ще наводни земята и тя ще погълне света. В потопа ще загинат всички живи същества, сътворени от Бог. Той ще ги изличи от лицето на земята. Не, а семейството ми? Не се страхувай. Ти си спасението на човечеството. Доказателството за Божията милост. Водач към един нов свят. Пример за любовта на Бог към добрия човек. Ти и съпругата ти, синовете ти и жените им ще бъдете спасени. А всички останали добри хора, които не са вършили зло, не може да ги убиете. Доброто не умира. Тези, които ти повярват, също ще се спасят. Ти ще построиш ковчег от гоферево дърво. Ще го измажеш отвън и отвътре със смола. Направи го така. Дължината да бъде 300 лакти, широчината му 50, а височината му 30 лакти. На три етажа с един прозорец, за да издържи на потопа и отстрани с врата, през която само се влиза. Започна ли потопът, ще оцелеят само тези, които са в ковчега. Не знам дали ще намеря достатъчно материал и хора, които да ми повярват и да дойдат. Ако беше невъзможно, Бог нямаше да го иска. Когато настъпи моментът, преди потопа, Бог ще ти изпрати животни и птици, онези, които е избрал да бъдат с теб, когато водата се отдръпне. Кога ще дойде този потоп? Построй ковчега. За друго не мисли. Той е на първо място. Бог гледа. Когато ковчегът бъде готов, потопът ще започне. Най-важното е никога да не губиш вяра. Аз съм само един човек, как? Кажи нещо. Не знам какво да кажа. Поне кажи, че ми вярваш. Вярвам ти, че вярваш. Смяташ, че съм слънчасъл или че полудявам? Видях го с очите си. Чух го. Не можеш да ми кажеш такова нещо и да очакваш, че ще ти повярвам. Преди да си дойдеш, аз мислех как да сменя чершафите. И изведнъж Бог ще ни изпраща потоп и светът ще свърши. Съжалявам. Знам как звучи. Не съм сигурна. Добре, да кажем, че не си луд за сега. И наистина си видял пратеник. Откъде знаеш дали не е избягал луд, който обикаля, за да ни сплаши? Просто знам. Откъде? Трудно ми е да обясня, но когато говореше, разбрах, че това е истина. Усещах отвътре топлина, любов. Не се усъмних дори за миг. И ти каза да построиш кораб. Ковчег.
50 пъти по-голям от къщата. Да. И Бог ще го напълни с животни. Няма ли да се изядат помежду си? Нямам представа какво ще стане. Но всичко, което той каза, е същото, което повтарям от години. Светът се е побъркал. Хората са станали жестоки, егоисти. Вече никой не вярва в Бог. И за това трябва всички да измрат. Не е така. Потопът не е тайна. И аз ще им кажа за ковчега. Могат да се променят. И да дойдат с нас. Какво? Не е валяло от година, ти строиш кораб. Всички ще ти се смеят. Значи ти ще се срамуваш от мен. Какво да ти отговоря? Да приема, че моят съпруг има поръчка от Бог да построи огромен кораб на 100 км от морето, защото ще има потоп, който ще отнесе всичко? Как ще се отрази това на синовете ни, на жените им, на всичко, което имаме? Но Бог е избрал нас. Не, избрал е теб. Аз не искам да бъда избрана. Как ще построиш такова нещо? Ще го построя с ваша помощ. А кой ще гледа фермата? Кой ще храни животните? Кой ще прибира реколтата? Нали раздадохме земята на момчетата? Ако всички започнем да строим този кораб, този ковчег, край, фермата ни ще загине? Когато дойде потопът, фермата няма да ни е нужна. Толкова ли си сигурен, че ще заложиш и дома си, и всичко, за което сме работили, дори живота на децата си? Да. Какво ще им кажем? Истината. Кораб? Да. За да се спасим от потоп? Да. Защо просто не се качим на хълм? Няма да е само наводнение. Всичко ще бъде отнесено. Какво ще кажете? Звучи някак непрактично. Независимо от нас, баща ви е решил да построи ковчег. Нямаме избор, иначе ще умрем. До тогава трябва да изоставим всичко друго. Но нали ни раздадохте своя земя? Да. И сега трябва да я изоставим, за да строим някакъв глупав кораб, така ли? Сим. Не, нека се изкаже. Каза, че можем да си построим къщи, че другите ще помагат. Съжалявам. Добре, да речем, че го направим. Напускаме земята си. Изоставяме реколтата. Пускаме животните да се хранят сами. Ако направим всичко това, а потопът не дойде? Ще дойде. Но ако не дойде? Знам, че ви е трудно да приемете казаното. Знам, че не вярвате като мен. Но аз трябва да го направя. Или с синовете си, или сам. Не можем да оставим всичко, за което сме работили. Нямаш право да искаш това от нас. И за какво? За да построим кораб насред пустинята. Обичам те. Всички те обичаме. Ти си прекрасен баща. Но ти си ме учил, че семейството стои над всичко и аз ще се грижа за него. Построй си кораба, щом смяташ, че така трябва. А аз ще си построя къща, както решихме. И ще се погрижа за фермата. Хам. Сим е прав, татко. Съжалявам. Бих ти помогнал, но не можем да изоставим всичко.
Някой трябва да го каже. Кой? А ако е истина, ако татко не е луд и е видял ангел, ако наистина има потоп... Огледай се. Никакъв потоп няма да има. Побъркал се. Но ни е баща. Болен е. Докато оздравее, трябва ние да се грижим за фермата, в която да се върне. Ной, моля те, не отивай. Трябват ни гвозди, въжета, инструменти. Изпрати момчетата да ги вземат. Хората имат право да знаят. Знаеш, че няма да те послушат. Няма значение дали ще ме послушат. По-важното е да им кажа. Кенан, слизай! Трябва да му помогна да натовари. Остави го, аз ще се грижа за него. Мамо. Отиват в града да кажат за ковчега. Татко, не дей. Ще ти се смеят. Ще ги накарам да разберат. Кажете на вашите семейства да дойдат в ковчега. Татко, в града не може да говориш така. Ной, моля те, чуй ме. Умолявам те. Ще те набият. Тръгваме с него. Не, не. Вие оставате тук. Пазете майка си и жените си. Еми, Еми, не разбираш ли? Ако мислех само за себе си, щях да бъда като другите. Такъв ли искаш да бъда и аз? Като другите. Ако наистина ме обичаш, нека си остана какъвто съм. Хайде. Добре, тръгваме. Така, нали помниш Пол, при когото ходихме миналия път? Да. Добре, вземи списъка. Нека да донесе всичко тук. Тичай право при него. Не спирай да говориш с никого. Добре. Върви. Получих предупреждение. Чуйте ме, чуйте всички. Моля, чуйте ме. Аз... Остави го! Спокойно, ще го върна. Чуйте ме! Чуйте ме! Внимание! Чуйте ме всички! Бог ми изпрати послание за всички вас. Той е разочарован от човеците, от вас. Изоставяте децата си. Пускате ги по улицата като диви животни, а вие мислите само за своите желания. Пол, баща ми изпраща списък. Отричате съществуването на Бог. Той ще изпрати потоп. Наводнението ще измие земята от мръсотията, в която се е превърнал човек. Потопът ще отнесе всичко, което притежавате, и ще убие всички живи същества по земята. Бог поръча да построя ковчег, който ще спаси само онези, които повярват в него. Бог ви обича и ще ви пощади, ако не му обърнете гръб. Елате в ковчега! Повярвайте ми! Назад! Назад! Пол, помогни му! Стига! Оставете го! Бог! Бог ме праща да ви спася! Моля те! Не се притеснявай, и моят баща понякога обезумява.
Радвам се, че дойде. И аз. До вечера се събираме с приятели. Ще останеш ли? Още 5 минути и щяха да те удушат. Аз не лъжа. Не. Истината е, че се чувстват обидени, като казваш, че не са господари на съдбата си. Потоп ще има. Кълна се. Ти си ми приятел, Ной. Уважавам твоята вяра, но... Но не я споделяш. Да. Изпрати поне семейството си в ковчега. Еми каза, че ще стане така. Как? Благодаря, че ми помогна. Кенан! Кенан! Хайде! Как мина? Точно както ти каза. И сега какво? Светът е станал такъв, защото човек е изгубил вярата си. Аз няма да бъда такъв. Не е лошо да построиш голям кораб, но не знам дали това има смисъл в пустинята. Всеки глупак знае, че корабите не плават в пясъка. Никой ли не е обяснявал на баща ти тясната връзка между корабите и водата? Баща ми не е глупак. Корабът няма да плава в пясък. Той смята, че ще има потоп. О, да. Бог ще изпрати потоп. Значи не само от наука не разбира, а е истински заблуден. Да говорим за друго. Когато пренебрегваш това, на което ни учи науката и вярваш, че сам човек е създал света, проблемът е, че възниква въпросът, кой е създал създателя. Интересуваме. Наистина. Наистина ли все още някой вярва в Бог? Ти, Кенан, вярваш ли в Бог? Не знам. Не знаеш. Нямаш ли мнение? Мисля, че е честно да кажеш не знам. Само идиот може да каже, че няма Бог, защото за да го кажеш, трябва да разбираш всичко. А само глупакът мисли, че знае всичко.
Не ги обвинявай, че мислят така. Защо? Това, което прави той, е наистина глупаво. Но той наистина вярва. Това не го оправдава. Ти някога вярвала ли си в нещо? В Бог не. Вярвам само на очите си и отговарям само пред себе си. Какво говорят хората, няма значение, нали? Важни сме ние. Е, да строим кораба. Донесох си чук. Нали, вие мъжете с чук поправяте всичко. Може да потрябва. Съжалявам, че идвам сама. Така е, когато възпитаваш децата си сами да вземат решение. Дали просто не трябва да ги набием и да ги принудим? Хайде, в пустинята, да строите кораб с баща си. Хайде. Глупаво ли е? Малко. Като гледам очертанията на този кораб. Моля те, кажи ми, че си объркал размерите. Съжалявам. Значи ще ми трябва по-голям чук. Защо дойде? Защото въпреки, че си полудял и само за миг се превърна от фермер в идиот, ти си моят идиот. И те обичам. Но ми вярваш. Вярвам в теб. С какво ли съм те заслужил? Нямам представа. Хайде! Хайде! Там! Много си напреднал вече.
Нали съм луд? Не казвам това. Но го мислиш. Учил си ни да имаме собствено мнение. Когато го кажем, се сърдиш. Имаш право. Винаги си ми казвал да ценя важните неща. Семейството, нашия дом, земята, която ни храни. А сега ти загърбваш всичко. Когато бяхте малки, ви карах да събирате съчки за огъня, за да се топлим. И вие хуквахте да пълните кошниците. Да. Докато го правехте, понякога ви виках да свършите нещо друго, което е по-важно. Например, да върнем избягало добиче. Вие не питахте, защо ви спирам да правите нещо, което вече съм ви поръчал. Знаеш ли защо? Защото съм ви баща. Не сте се съмнявали, че ви обичам и щом искам нещо от вас, то е добро. Бог ми каза да изоставя досегашния път и да хвана друг. Аз не мога да се съмнявам в него. Аз трябва да се подчиня, защото той ме обича и всичко това е за мое добро. Както ме слушахте вие, когато бяхте деца. Ти стана добър човек, Сим. Гордея се с теб. Сърцето ти те кара да се грижиш за съпругата и децата си. Това и трябва да правиш. Еми! Еми! Спокойно. Спокойно. Вдигам те. Така. Съжалявам. Има треска. Трябва да си почива, да пие вода. Ще останете с нея, нали? Не биваше да работи в тази жега. Знам. Да. Той трябва да разбере какво върши. Това, което ни причинява, е непоносимо. Аз съм главата на това семейство. Тогава се погрижи за него. Осигурявай го. Гледай си фермата. Помагай на синовете си за къщите, както обеща. Но ти не искаш, татко. Строиш си кораб, защото Бог ти е поръчал. Кажете му! Кажете му!
Каза ли вече на вашите? На семейството си. Родителите ми бяха чули за лудия, който строи кораб в пустинята. Ти? По-добре да го изгорим, вместо да го убие. Не дай така. Не можем. Предпочитате да умре ли? Не, разбира се. Погледнете го. Това е лудост. Тук няма нито река, нито езеро, в което да го пусне. Става само за морето, което е на 100 км. Ако изобщо има как да стигне до там. Но не можем да го изгорим. Искам баща си обратно. Никъде не е избягал. Не ви е изоставил и за ден. Откакто сте се родили. Никога. Какво правиш? Отивам да помагам на съпруга си. Остани. Не ти позволявам. Кой от вас може да ме спре, след като баща ви не можа? Ще му помагам да строи ковчега. Не за да поддържам лудостта му. И не защото вярва, че това е в Божията воля, а защото помня какво е любовта. И вярата. Не онази вяра на баща ви в Бог, а вярата ми в Него. През годините вярата ми растеше, като го гледах как се грижи за вас, без да мисли за себе си. Години наред, всяка вечер след работа, без ваша помощ, той миеше издраните си и разкървавени ръце. Той заслужава вяра, защото ви е учил само на доброта и любов. Лягаше си гладен, за да се нахраните вие. Работеше, дори когато беше болен. И аз му помагах да стане от леглото. Щом неговата вяра в Бог му е помагала да издържи всичко това и ни е събрала тук, аз ще му помогна да довърши ковчега. Ако умра в това време, ще умра щастлива. Щастлива и горда. Защото съм намерила начин да му покажа, че го обичам. А вие, да не сте посмели да ме карате да оставя този човек там сам. До последния си дъх ще остана до него. Засрамете се от себе си. Стига. Развържете го. Да?
По-бавно. Давай. Добре. Хайде, хайде. Кенан? Къде отиваш? Имам среща. С момиче? Да. Къде? Няма да ме спреш. В града ли? Не, не ходи там сам. Ходя там вече седмици наред. Не е така, както казвате. Вие не знаете. Хубаво е. Ако татко разбере... Няма. Освен ако не му кажеш ти. Защо не дойдеш да живееш тук? Татко ще ти намери работа, ще спиш у нас. Цял живот ли ще се промъкваш така? Не. Или пък се притесняваш от потопа на баща ти? Не. Не искаш ли да живееш с мен? Искам... Готов ли е? Готов е. Добре, хайде. Има работа и отвътре. Ето. Още. Дръж. Дръж. Всичко е готово. Може да започваш.
Чухме те да говориш за ковчега. Всички те чух. Ако има място... Да, има много място. За всички. Влизайте. Добре дошли. Добре сте дошли. Добре сте дошли. Кенан, помагай. Храна, вода. Давай, не стой. Ето, това е чакал Бог. Да дойдат хората. Какво ще правим с толкова народ? Ще ги нахраним и напоим. После какво? Елате, елате. Семейството ми ще ви помогне. Елате, добре дошли. Идвайте. Може би и ние трябва да чакаме в ковчега. Не. Имам предвид. Близо е. Когато започне да вали, ще изтичаме. Ще успеем ли? Разбира се. Може да свалим някои неща временно. Какви? Дрехи, тенджери, тигани. Как ще готвя цяла седмица с една дреха? Щом започне да вали, ще ги върнем обратно. Чуваш ли? Какво? Кенан. Знаеш колко е опасно. Затова те заведох там. Сам да се убедиш. Там има ужасни хора, Кенан. И Саба е там. Искам да бъда с нея. Да го направим както е редно. Ще говоря с баща й. Не искаме да живеем тук. Какво? Съжалявам, не искам. Искам да бъда свободен за... За какво? Да правя всичко, каквото искам. Саба каза, че баща й ще ми намери работа, ще спи от тях. Не. Но и кажи му. Не ти позволяваме. Не ми позволявате? Не. Тогава как ще стана мъж, който взема решение за своя живот? В града не.
Тогава ще избягам. Моля те. Не може да ме държите тук против волята ми. Не искам да стоя тук, мамо, и да стана като... Като мен. Кенан. Погледни се! Кенан, не. Какво? Да лъжа ли? Искам да живея, да решавам сам. Кажи, мамо, какво забраняваш? Само това ли можеш? Да крещиш на хората, които те обичат. Да не се съобразяваш с тях, защото си егоист. В такъв свят ли искаш да живееш? Да. Кенан. Пусни ме, моля те. Кенан. Къде си? Бързо! Всички в ковчега! Потопът идва! Идва! Бързо! Бързо, събирайте си нещата! Хайде! Еми, извикай всички! Хайде! Започва се! Бързо, бързо! Кенан! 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 Татко! Мамо, влизай вътре! Чакам баща ви! Вижте! Не, татко! Не, остави ме! Става помощ! Просто буря! Ще премине както обикновено! Искам да остана тук! Остави го! Не искам да си идвам вкъщи, татко! Не! Тръгвай! Не, татко! Не! Обикновена буря! Как те разбираш?
Кенан, никога не съм те принуждавал за нещо, което не желаеш. Учил съм те само да намериш мястото си в живота и да бъдеш човек. Как съм те обичал от първия миг, в който те прегърнах, ще разбереш чак, когато сам станеш баща. До сега никога не съм те лъгал и сега не те лъжа. Кълна се, започва наводнение, което няма да спре и ще отнесе всичко, всичко. Кенан, моля те, за последен път. Довери ми се, сине. Как ще се върна при майка ти?
Ако е момче, ще го наречем Кенан. Светът се прочисти. От сега нататък, щом човек види дъгата, ще си спомня какво е станало тук и защо. Аз няма да забравя. Мислиш ли, че човекът си е научил урока, Ной? Не знам. Предполагам. Времето ще покаже. Гледахте английския игрален филм «Ковчегът на Ной», обработен за излъчване от екип на продуцентско направление «Чужди програми 2019 година». Преводач Майя Пачникова, редактор Неделка Арнаудова, тон режисьор Майя Зарчева, режисьор на дублажа Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите София Джамджиева, Даринка Митова, Николай Николов, Даниел Цочев, Христо Узунов.